В един стар блок на последния етаж живееше момче на име Никола, което често оставаше сам вкъщи, когато родителите му бяха на работа. Един петък вечер, точно в полунощ, докато гледаше филм, той чу звънеца на входната врата. Никога не получаваше гости по това време, но реши да провери. Погледна през шпионката и никого нямаше. Върна се на дивана, но звънецът отново прозвъня. Този път той отвори вратата. Коридорът беше празен. Озадачен, Никола затвори вратата и се опита да игнорира случилото се. Но минути по-късно звънецът пак прозвъня. Този път по-дълго и по-силно. Никола вече се чувстваше неспокойно. Вдигна телефона и се обади на майка си, за да й разкаже за случилото се. Докато обясняваше ситуацията, звънецът прозвъня още веднъж. Този път по-настоятелно. Майка му го посъветва да не отваря, но Никола не се сдържа и отвори. Нямаше никой, но този път имаше оставено старо звънче на пода. Той взе звънчето, а внезапно осветлението в коридора премигна. Вратата зад него се затръшна внезапно и тогава се случи нещо страшно. Следва продължение. Последвай за втора част.